скача като едно... Мазале. Сега тук ако има някъде. И така. Не. Айде. Питън 4 се казва играта, ако сте забравили. На другото блок е едно ничего. Знам, че не съм маял, защото стъпвам на улицата. Какво се показваш? Ти да всичките знаем. Няма какво да се показваш. Хоп, хоп, ей. Но, не. Ничего. Не съм маяла, ама тъй като казваш, много ми гад. Тук има блокче. Блок. Не блок. Път. Блокче. Мина го първия път. Стигна. Не от първия път, бе. Стигнах на 11-то ниво, хора. И е най-трудното. Да, както чухте от сестра ми. Това ниво 100% нямам никога да го мина. Видела е толкова студено. Не гладилника надолу. За кой искаш? Сега вижте. Хора, тук малко ще говоря с нея. Ох, 11-то ниво е много трудно. Никога няма да го мина. 100%! Не са да се уве... Хора, так му викам от третия или четвъртия път го минах. Обаче от третия ще да кажа, обаче не можах да го кажа. Защо на дървото? Не умирам. Че то дървото, като го докосна, ще умра. То дърво, бе, как ще умра в едно дърво, като го докосна. Странно се смени. Тя така се смени. Аз се казвам Мека. Тя се казва Ива. Защо ме наричате Ива? Защото ти се казваш така. Мина го! От четвъртия път. От първия път. От четвъртия път. Първия път умрях, защото не го знаеш какво ще бъде. Ти е много хубаво, е. Ти не съм виждал много. Аз виждам. Вижда са някакви небета, кютета. Трябва да виждаш повече хубав небета. Тя тук каче. И тук също каче. Пак. Добро. Така. О. Мина го. От първия път. От втория път май беше. Да, бе. От втория път. Хора, на 13-то ниво за първи път. Много е трудно. На 13-то ниво. Трудно. От 9-то ниво го качвам. От 8-то ниво го качвам клипа. Защото другите нива са много лесни. Не можах да ги кача. Тук умряха. На този мост е много гадно. Да, защото е прекалено много гадно.
Wow! Аз се спрях добре, че се спрях, иначе... Ей, тук е най-трудно. Давай да грама и да ги докосва. Тук Там кой има? мост, дървета, Опа, оп. мост, трева, мост. Вау! Колко лесно беше. Ама 14-то ниво. много е трудно. Не е трудно. Не е трудно ли? 14-то. 28 са нивата. Мога да го мина. 28 са нивата, ако не Мога знаеш. да го мина. Сам ти на лаптопа. Тук на компютърта, тук на коп. Не са ступените, цифрите сам са ступени. Всичко. Ти с цифрите ли ще играеш ли? Абе, човече! Тя с цифрите играе. Не се играе с цифрите, бе. С копчетата се играе, бе. Тя са лигач. Ти са лигари. Аз съм лигач, да. Не те си бързо на така. Опа. Оп. Не знам дали чувате музиката. Мисля, че е досадна музика. На играта е по-хубава, а другата музика е досадна. Хора, на 15-то ниво съм... Е много трудно. Май да докапва силния. Май не мога. Ами няма да се опитвам. Нищо. Защото нищо. Да, защото... Кай са си мой да умреш. Кой е всички вас? От първия път. На 16-то ниво сме в някакъв ток. Хора. Бръм. Мъчи се умреш на повече. Тая музика е досадна наистина. Да, ами да гуши. От първия път. Я мина. Не. Вече съм на 17-то ниво. Чакай, тук няма музика. Ох. Морях, защото бъгна. Хора, не знам дали ще стигнат 28. Какво? Не е бъгано. Добре. Това беше надяван приятел. Те ще казваш. Бай. Знаеш как ще набайбам? Хора, оправи се, бе. Нека продължим играта. Няма бай. Хоп. Скачай тука. Скачай. Мота. Скачай. Мота. Хора, от втория път го минах. В момента съм на 18-то ниво, което е доста трудно. Да, както ми казва. Брат. Сина ли съм брат? Не, да, ма... Брат ми, братовчетка ми. Братовчет. Искам да си бъдя братовчетка. Ама не можеш. Ти си братовчетка на бати Крис. Яка. Той е братовчет ми Кристиян, който. Вие не го познавате. Има някои хора, дето са му приятели, го познават. Да, и бъдем го. Той ниво е доста много трудно. Надява на много тъпа песен.
мисля, че от първия път го мина. В момента съм на... Тук е най-трудното нещо. В момента съм на 20-то ниво. И е много трудно. Не е много трудно още. Още не е заказване. Защото... Тъй като казваш... И баба ми може да си дигне ръцете и да каже: Аз то е много трудно, не мога да го мина. Не, те е много лесно да кажеш, ако не знаеш. Знаеш? Ама и вино бута що стол, бе. Ма стани! За какво ти сложиха стол? Не. Сега ляга и скачи. Хубаво! Бахчи. Защото се тране малко да се кара, ама тя още и до мене. Има един човек до мене, дед го минах преди малко. Дед го минах. Тук не знаеш, че има отделно нивата са вече 31. Колкото да са. Трябва да стигне до едно и още едно. До едно и още едно. Че аз го минах 3 ниво. Тя казва 11. Да, ма, шкота като... Видях едно нещо. Нашата планета. Нашата планета. Или вашата планета. Ох, хора, всичко това ще бъде за този Епизод. Всичко това ще бъде за този клип. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако не е така, коментирайте и ще се видим до следващия път. Чао! Чао!